Здравейте, бе! Така, днес играем, както знаете, 2011 кетч. Изтеглих и друг 2011, защото ги няма всичките кетчисти. Да ви кажа само, че... Това е последния клип на кетч 2011. Да знаете, ще се бия срещу Коди и ще съм регистриран. Чакайте, само да намеря. Остава кетч. Няма смисъл да чакаме, започваме направо. Без да искам. Оу! Така. Направо разбих. Как на две? Как на две стигаме? Оу! На 2,5. Ето, че ме разбива. Знаем, че може да говоря простотично, защото не чувам нищо от звука на играта. Да. О. Направо всичка. Направо ме разбито. Днеска ще е по-кратък, последния, и си извинявам, защото имам си работа аз днес. Не, фук. Ау! Така. Ау, и аз не можах, и той не може. Трябва да спра изобщо всичките звуци, да няма изобщо някакъв звук, да се чувам. Ни на публика, ни на никой. Оу! И какво е? И се хвалиш, а? И какво като се хвалиш? Оп! Нищо не получаваш. Получаваш тупаница в носа. Само няколко тупаници в носа и така нататък. Ох! Имам чувството, че и този матч е провал. Хайде, бе! Вземи! Удари главата в... Ау, не захвата! Бягай! Би ме!
би ме. Коли силен противник, обаче спира на жвурците на изобщо на играта, защото се нервира. 4 минути 10 секунди. Да, ще си ги спирам. Ето така. Те си се спрени. Ох, без да искам натискам, трябва. Малко ще пусна. Ето така. Чуда се. Единички или двойки? Айде, една двойки и последната ще е единичка. Срещу Коури. И Джери. Абе да. Ще директно ето на този. Ох, чакайте, че нещо му хапа. Батиста. Ще си слава днес 2012, а 2011 ще бъде изтрита, разбира се. Да. Гледайте, смешкото. Да, Крис Джерико. Точно. Крис Джерико. Ето го пуяк. Рени 4. Само покажете името и маха. Айде, човеки. Батиста. Не съм го гледал, за това не го поставя. Така нещо по-добре. Нещо по-хубаво. Нещо не разбрах какво става. Как? О мой гад, стига бе. Хайде да. Мой гад, стига бе, ти си як просто. Ей бе. Гледай го колко просто Крис Джерико. А то си пара Батиста сам. Гледай го. Стига бе, то даже не те оцели. Това е някаква нереална игра. Ела тук. Имаме много игри, които може да снимам, но просто съм се сетил да снимам. Да ви кажа честно, през цялото лято не ми се снимаше просто. Аз снимам, когато ми скимам. Шимна го яко там, където не трябва. Не бе, ако се докопаш до мене, ще е хубаво. Ох, мой гад, стига бе, то Батиста е някакъв идиот, гледай го. Гледайте го само колко е просто. Ела, сега да лежи му да дойде да му удари по ръката и аз да се бия. Ама е тъп, не го лъж. Ето ме. Аз защо отивам към него? Абе стига бе, то ме... Стига бе! Ставай бе! Ставай, че имаш време. Вземи! Крис Джерико. Не Коури. Ево тук. Ти мене ли ще ме биеш?
Ти пък какво правиш тук? Оф, аре ти бе! Аре че ми си игра бе! Сега имам такова. Айде сега имам стимул. Пипай. Така, браво. Да, ти имам цуни, човек. Гледай го то къде седи. Абе, Батиста, изчезва тук. Чай, какво стана, бе? Аз не разбрах какво стана. Просто. Разбрах само, че някой бутна Батиста, не знам кой. Ей! Добре, що е до въжетата? Защо си до въжетата, питам? Нещо скачаш като риба на сухо. Ох, и аз скачам като риба на сухо. Ау, заболя. Не заболя. Ама нищо не виждам от този Крис Джерико, не се виждам. Ау, ретник. Отнет се ретнико. Аре бе, това не ще... Аз не искам копчето да го удари, да не е хватка ми. Прави то не ще е това. Побъркана игра. Ау. Не, язве. Ай, добре. Язве, всеки път съм до въжето. Всеки път се спасявам с това въже. И днеска пълен провал просто. Не и последната игра срещу Батиста. Тия не биха. Той е толкова тъп. Седи и гледам. Къде си Батиста? Не. Шейди. Съм Джон Сина. Къде е Джон Сина, бе? Ето. Харе бе. И шампион бил. Старите песни. Вижте тук. Ей, аз съм с тениска. Защо съм с тениска подивамете? И това някой като... Добре, че не... Джон Сина като някоя жена става тениска. Обаче прилича на жена, обаче е много силен. Обаче например... Да! Това съм аз. Супер. Аре бе, шампионе! Какво стана? Не, ти взем... Титулата. Леко да не паднеш. Леко. Добре го шибнах в главата. О май гад. Стига, това е последен матч, само да кажем. И стига толкова от 2011 година кетч. Изтриям го и директно слагам 2012. Защо падаш? Защо падаш? Да не падна. Леко. Ау! Яко не бият.
Вземи. Хайде. Добре, че ги има ти отдолу, да знаеш, че ти си синя, като е червено, защото някакъв път, като не знаеш кой. Без искаш някой. Без искаш да цъкнеш и не знаеш кой си. И ти помага. Всъщност да го надвивам за сега. Аре, мори! Туширам го вече. 1, 2, 3, победа за мен! Няма изтощиго. Хора, това беше всичко от 2011 година. Кетчмания! И ще се видим в следващия клип, който може би да на Кетч, обаче то по 2012. Ще видя. Може да е някой друг видео. Ще си помисля. Но сега оставам да обработва клипа. Ще го кача сега. Защото съм качил 2 клипа преди 9 и 7 часа, но това е спях и виках дай да ги обработвам, защото не играя. И така, ще го пусна да се обработвам.